Boška, poznavaj Boška, bravo. Nemo, kde si? Malo prdaš! Nemo, nemo, u tih prdi, što će stilno to razmutava, čuši vam? Sinu, može mi košta sakati, tamo se ne stiš. Dobre, da otišno. Graj napred. Махни това яки или го закупчей. Боже, от изпълне. От изпълне играй напред. Емо, Тодор е лад. Тодор е тукава. Тукава. Емо, стой вътре. Мини пред този човек. Емо, мини пред оранжеве. Играй напред към сега. Тодоре, излез напред, Тодоре! Излизай напред! Ай, движи се, не дай той като копа! Лене, иди към топката, тя няма да при тебе! Вие се крийте! Ви само да не сгрешите, крийте от тази топка, никой не иска да ви гасне! Топко, опитайте се нещо да направите, да излъжите, да стреляте. Боже, стига, Боже! Хващи! Дай напред, дай напред, дай, дай! Хващате хора, ари хващате хора, емо, стига гледа, емо! Хващате
Ема од другата страна, мини од вътрешна страна, ема! Това не е, не е така, не е пляска и като палачинка. Селяне, мини, още надясно мини, към тъчинята мини, към малтлината мини, а така. Емо, емо! Напред, напред, напред! Стига мота! Арбе, Тодоре! Отива напред, Марто! Тодоре, арбе, Тодоре! Вратар! Ицо, стига спай, Ицо, излезе хвани! Марто! Марто е врез човека! Добре, мо! Божо, пречиш там на вратара! Божо, среща бе, Селяне! Ох, майко! Селяне, не бе, Селяне! Ева среща човека с топка, бе! Емо, гледай си човек, емо! Сам! Добре, гледай! То ще подаде вече. Добре, Марто, дясно, дясно, дясно! Тръгвай си, гаре! Боже, мини по-близо до унето. Дай му, дай му, дай му, дай му, Бошка сам си. Дай го, Стилян. Аре, бе, момче, стига се криви, бе. Така, дрибъл, дрибъл, дрибъл. Сам, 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 сам. Добре, Марто. Емо сам. Добре. Ай, Марто, тръгни напред, помагай. Това ще е по-живичко, сам си, бе. Ела напред, ме участи, да си той толкова напред. Не, не, ела по-чести. Ти гледаш само нищо не правиш. Долу да не ме подаш, още ще сгреша. Айде, де, просто. Добре, Ецо! Тоше, айде, тоше! Давай напред, бе! Емо, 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 емо! Добре, сам си! Давай, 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 прикриваме си я! Айде, Стиляне! Стиляне, си я, давай си на един метър, бе! Стиляне, навътре, навътре, наляво си, Стиляне! Стиляне! Пуска, давай, бе! Чакай! Тоше! Още, още, още! Боже, подавай! Бошка! Селяне, напред играй! Напред, напред, напред! Това е страни! Топка гледай! Играй, Тоше! Дай вляво, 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 вляво. Потъча игре, потъча Марто, Марто, вляво. Може, добре, поймя. Добре, дай сте ли. Браво. Аре, Божо. Дай, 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 напред отиро, отиди напред. Топка гледай, топка.
тук е от устата, от устата, а там, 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 там. Боже град човек. Играй на ляво, поточа, ляво! Добре, паре, мърто! Не топ! Добре, Калуяна, става средата! Паре, то добре! Добре! Добре, няма нищо! Чакме, ме! Добре, Синьо! Потъча! Силене, гърба ти емо! Е, Божо! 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 Стига ли! Стига ли! Стига ли! Ай, стига го пусти! Ни да я подадем, ни да я спрем, ни да я поем, ни да изчистим, нищо! Нищо! Каша! Гляд го става! Ема малка! Дай не тук, бе. Добре, може и там. Сам си. Наляво долу. Наляво играй към тъча, не вътре, бе! Диме, яване! Еко, мила, тези деца, елементарна работа. Потъча, не вътре, потъча! Не гледай вътре, а така. Дай точе, дай точе. Добре, селяне, селяне. Биле, то добре. Добре, Бошка. Yeah.